Аз като треньор на ЦСКА 1948 очаквам единствено добър матч и победа. Нищо друго не очаквам. Но искам по една или друга причина съдбата ни така беше може би за футбола в България дълбоочаквания матч, който се очакваше отдавна, се случи да бъде още в първия кръг. И аз просто си пожелавам да бъде един хубав матч, да започнем първенството по най-добрия начин. И вече ние ще дадем всичко от себе си. Подготвили сме се по най-добрия начин. Като се изиграе матч, ще видим какъв ще бъде резултатът.